leading the way. Turkije. Final meters of the race. В последните метри от надпреварата Турция държи лидерската позиция тук. Съединените щати обаче с чудесно темпо в финала изглежда ще вземат първото място и ще се класират точно така. САЩ с първа позиция, Елена Валгамот и Аугусто Скулк успяха да се справят чудесно в финалите 100 метра, да вземат първата позиция и да се класират директно за финала. Going directly to the final with a great sprint in the final 100 meters from the United States of America, Елена Валгамот and Аугусто Скулк are going straight to the final.